Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за вписването на заложна къща в публичният регистър към Министерството на икономиката. След като вече дружеството е учредено в Търговският регистър към Агенцията по вписвания, следва да се извърши процедура по вписване в публичния регистър към Министерството на икономиката на съответното дружество като заложна къща. Вписването се извършва въз основа на писмено заявление, към което се прилагат копия от лична карта, свидетелство за съдимост на управителя, копия на акт за собственост или договор за наем за помещението, в което ще се осъществява съответната дейност, посочва се точен адрес. Други документи в зависимост от спецификата, както и документ за платена държавна такса. След проверка и одобрение, вписването се удостоверява с издаване на удостоверение от Министерството на икономиката, което служи като един вид официално разрешение за извършване на заложна дейност. Регистрираните заложни къщи следва да поддържат актуални данни в публичният регистър, т.е. това означава, че при промяна на собственост, адрес или вид на дейността е необходимо уведомление към Министерството на икономиката. Регистрацията на заложна къща в България е процес, който изисква едно много добро познаване на законодателството и спазване на специфичните изисквания. Нашата адвокатска кантора предоставя консултации и пълно съдействие в целия този процес. Вие бяхте с адвокатска кантора.